Така, здравейте хора, днес както виждате играя Майнкрафт, обаче не е какво да е Майнкрафт, но просто нормалното Майнкрафт. Сега ще ви обясня защо има майте ми. Следвам хора обаче просто не ми беше на кеф да снимам и викам няма да почвам клипа на тази поредица, ама после нещо ме разобеди, защото намерих много хубаво място за живеене. И нещо ме разобеди и си викам, що не почна тук ще направя. Така че се извинявам, че не сте видяли тук. Плюс това не беше никак интересно, даже нещо като кът стена съм го направил. Смисъл, да, не можах да снимам. А пък плюс това не беше никак интересно първоначално, а сега идва интересното. И нека почваме новата ни поредичка. Така. Като я шупя, защото намерих една къща и сега като съм в Swamp Biome и убих един слайм, ми пусна 15 слайм бола. Аз умрях един път, ама какво да се прави. Сега покупах малко клей, както виждате. И да. Сега ще шупя той дърво, защото имам с къща вече, т.е. намерена къща. Така. Ще бъде доста интересно тази поредица. Оставил съм ви това, което не е интересно, съм го оставил да не го така. Можех да снимам първи епизод, ама нямаше да ви е интересно как копая камък, как се правят инструменти, какво правя. Не беше толкова интересно. Първи епизод. Така, нека да обирем тия неща тук. Това ще го считаме към първи епизод. Така че да. Сега ти го копая. Сега ще ти покажа къде ще се застане. Не нищо особено, една вещерска къща, която е много близо до моята къща и заднъж експлорвах си мъничко и я видях и си казах, тук ще живея тоя. Даже тук има това е недовършен блок, щупен. Така, даже и тук има и sugarcane, супер. Сега ще го засадя, няма смисъл да го влача с себе си, само да ми взема излишно място. Ето така. Опа. Така. И тук къде да го сложа? Паркът, магазин. Така. Готово. Тук ще бъде празно. Или ще видим може да се нещо. Не се знам. Сега тук ще е такова малко. Ето така. Ще направя за декор. Ето така. Ето така. Не за декора, ми ще си използвам това ми фермичка за уит. Аз имам някакви семена? Не. Така, нека да убием няколко працета, защото те ми трябва храна. Блок. Аре, мучи. Аз не знам как се вика с прасетата и че утре пържа ми пусна. Супер, сега ще я сготвим да има манджа, както викат някои хора. Манджа да има. Така. Вижте, тук имаше на гъба и взехе, между другото, не знам, че може да се поставя на дърво гъбалат. Сега за пръв път виждам. Тая къща ще я прави по-голяма, така че не си мисля, че ще бъде само един. Няма да бъде това само. Така, нека пуснем да се изпечат пашоните. Това ще го направя клей блокове. Не се правят така. Ето така. Клей блокове ще го направя, да. Ще имаме 32 клей блока, половин стак. Точно. Така. Сега. Какво щях да правя? Да. Семена трябва да потърся.
Ядеца. Сега си регенистане сърцата. Така. Както виждате, това почти се е напоило. Даже ще го изчакам да се напои до край. А сега през това време аз ето така ще чупя тук, за да... Такова. За да... Абе, кажете го. За самина. Така, до сега имаме малко самина, но трябва повече. Така че ще чупим повече. Тук имаме 6 вида. А това защо тук не се напоява. Шуп. Аха, ето напои се. Така. Тук малко. Има лили падове между другото и ще взема малко лили падове, за да сложа на водата, защото да не падат нещата. Има много звук между другото. Сега го чувам. Чакайте. Оф. Малко странния звук. 13%. Така. Колкото толкова. Ще има са. Това ще има. Ще има са да се направи на стълби. Хоп, така и още. Няколко. Този дърт ще го изкопая така. Ще направя така. Значи, тук има един. Сега тук правим така. Хоп. И тук хоп. И няма стигне една стълба. И прецаках. Готово. Една врата да се направим. Тук има някакъв кълдрен, който не знам за кой ни. Сега този човек ще го поставя тук. Човек карактин ще го поставя тук, като да не е запис нищо. Ще да ги има, като не всичко остана тук. Да се върши в тази случай. С тия слаймбол мога да направя ето това. Слаймблок. Ама по-нататък може и да измислим някакъв джамп. Така. Изпечи се. Купя слаймбол. Сега. Тия неща ги отварям. Ставям. И така. Тук 6 левел съм. Така да се прави. Целия няма ги чупя, защото какво да правя? Нищо. Това беше от мен, хора.